професионалното ръководство на Вътрешното министерство на среща с номинираната за служебен министър-председател Горица Грънчарова-Кожарева. Тя беше посрещната от служебния министър Калин Стоянов. По същото време пред сградата на ведомството полицаи и служители от администрацията на МВР отново засвидетелстваха подкрепата си към Стоянов. Разговорът между кандидат-премиера с професионалистите е в рамките на намерението да бъде чуто мнението на експертите. Припомням ви, че преди дни номинираната за служебен премиер Горица Кожарева се срещна с вътрешния министър, който след разговора заяви, че Кожарева е подложена на огромен политически натиск.